ще теглим томболата в Diffictus Gaming. Ето, човече, сме 32 абоната, ние ви обещахме 30 абоната, да не теглим. Благодарим ви, че се абонирате за канала. Така, програмата, с която ще теглим на този сайта е Random Comment Pick. Така, целта клираме. И сега ще поставим линка. Поставим. И така. Нека коментарите завидят. И пожелавам успех на всички. И да видим какво победителят. И Елис Исмаил. Честито на Елис Исмаил. Така. Сега нека проверя дали е спазил условията. Коментирал е. Сега да видим дали е харесал. И да се абонира за канала. Защото ако не е, ще трябва да изтеглим нов победител. Ето да е Исмаил. И така. Така, нека да видим сега дали спази условията, видеоклипове, дали да е харесал клипът. Да. И харесаме видеоклипове, добре спазил едно от условията. Сега да видим дали се абонира за канала. Ето, абонира канал. За канала е ми добре, Елис Исмаил. Честито. Имаш 24 часа да ни пишеш, иначе ще бъде изтеглен нов победител. Трябва да им пишеш в YouTube на лично съобщение. Ние ще ти дадем IP на сервера и съответно наградата, която си спечелил. И благодаря, че гледах този клип. И да се абонирате